нощите. Повдигнаха две обвинения за тежки престъпления на Александър Евтимов, директорът на столичното 138 училище, който беше задържан вчера. От полицията съобщиха, че Евтимов сам е купил скритите камери, поставени в тоалетни на училището. Сигналът от тях пък е стигал директно до кабинета му. Но кога се е случило това и с каква цел родителите на учениците остават притеснени? Владислава Тричкова с цялата история. Преди дни ученици се усъмняват, че в тоалетните на столичното 138 училище има камери, разказват родителите им. Слухове, че директор е казал на деца и им цитира абсолютно ясно и точно какво са правили в тоалетната и поради тази причина са се усъмнили, че има нещо, което записва. В петък лелята на ученичка подава сигнал в полицията. В понеделник униформените откриват 11 камери в тоалетните от първия до третия етаж на училището. Устройствата са поставени в датчици за следене на движението. На видеа, изпратени ни от родителите, се вижда къде точно са монтирани. Има такива, които наблюдават най-вероятно цялото помещение. Има и такива, които са поставени точно над писоарите. И установихме, че от тези камери, чрез изградени специални трасета, същия сигнал от камерите стига до стаята на директора. От компютъра, който той държи в кабинета си, има приложение, което прехвърля всички тези записи и върху мобилния му телефон, който се явява личен. Как, кой и защо слага тези камери? Потресаващо е и ние искаме да разберем защо той гледа децата ни, докато са ползват тоалетните и физическите им нужди. Странното в случая е, че към настоящия момент той запазва пълно мълчание. Не посочва дори и тази теза защитна, която ние предполагаме, че той е поставил съответните камери, за да следи за някакво противоправно поведение на учениците. Нямаме абсолютно никакво обяснение от негова страна. На директора вече са повдигнати обвинения. За две отделни тежки престъпления. Първото е за държане на специално техническо средство, предназначено за негласно събиране на информация, извършено в качеството на длъжностно лице. И второто е за създаване на порнографски материал с участието на непълнолетни лица. Имате ли данни, че е използвал видеята в сайтове или ги е разпространявал? Трябва внимателен анализ, за да не избързаме с изводите. До сега не е имало подобни сигнали срещу директора, съобщават от Образователното министерство, а от сутринта служители на регионалното управление по образованието са в училището. Нашата цел е да продължим да осигурим учебния процес по най-добрия начин за децата, родителите да не са обезпокоени. Кметът на София Васил Терзиев осъди случая като тежко посегателство върху личното пространство и достоинство на децата и обеща мерки. Столична община ще въведе уведомителен режим, при който директорите на образователните институции ще предоставят информация за всички поставени системи за видеонаблюдение, включително местоположението на камерите. Арестуваният директор е назначен на поста през февруари 2024 година. През пролетта на тази година срещу него е постъпил сигнал от учители за организацията на работата в училището. Направена е проверка. Установени са административни пропуски. Ясно ли е кога са монтирани въпросните камери и за какво са използвани видеята? Въпрос към автора на репортажа Владислава Тричкова. Здравейте, никой не може да каже със сигурност кога са монтирани въпросните камери. Днес от СДВР обаче съобщиха, че са открили фактура от октомври месец тази година, от която става ясно, че директорът сам и с лични средства е закупил въпросните устройства. Затова се предполага, че те са монтирани и в този период. За какво са използвани самите видеа също е въпрос, на който тепърва ще се търси отговор. Важно е да отбележим, че след ареста вчера са претърсени както директорския кабинет тук в училището, така и дома на директора. Открити са 11 флашки, няколко лаптопа и 3 настолни компютъра. Какво има на тях, тепърва ще става ясно. Владия, някой друг, освен директора, знаел ли е, че в тоалетните има такива устройства?
Днес разследващите споделиха, че в хода на разследването е станало ясно, че преди време, без да уточняват кога точно, директорът е показал видеа заснети от въпросните скрити камери на учителка, класен ръководител на една от паралелките. Тук причината да й покаже тези видеа са, цитирам, противоправни действия, извършвани от учениците, и въпросната преподавателка обаче не е подала сигнал. И е важно да уточним, че разследващите работят по абсолютно всички версии, включително се проверява дали директорът сам е монтирал видеята, дали той сам е изградил въпросните трасета, с които видеята от скритите камери да могат да стигат до кабинета му, а след това до личния му телефон, или за всичко това е имал помощници. Владислава Тришкова за скандалния случай в столично училище. Арестуваният директор обжалва задържането си. Там е Стефан Борисов. Какво се случва при теб? Здравейте от районния съд. На влизането в сградата директора първо отказа да коментира, но след това заяви, че е разбрал за камерите от вчера и че не ги е монтирал той. Опитахме се да му зададем и други различни въпроси, но на повечето от тях не получихме отговор. Предлагам ви да чуем какво казат все пак той. Не желая да коментирам, нека мине разследването. А защо всъщност наистина има камери, има оплаквания, има съмнения от родители? Нямам представа, нали? А те сте сложили камерите вътре в туалета? Аз не съм ги слагал. А кой ги е сложил? Нека да проверят разследването. Платена е с вашата карта. Преди мен. А защо са всички на вашия телефон записите? Платени с вашата карта. Преди да бъда назначен са. Не има плащания от вас, казват разследващи. На вашия личен телефон са записите. Знаете, че има камери вътре в туалетната. Защо не ги махнахте? Вчера разбрах от кого разбрахте и защо сте ги показвал на класен ръководител. Все още продължава заседанието тук на районния съд. След него предстои да разберем дали Александър Евтимов ще бъде пуснат или той ще остане все още в ареста. Стефан Борисов, благодарим ти.